Най-голямата платформа за безплатни обяви в България, OLX.BG, представя нов проект подкрепа на българските артисти, дизайнери и занаятчии. Инициативата се казва OLX Ателие и дава възможност на създателите на български дизайн и изкуство да участват в специален конкурс, като създадат безплатно свой профил и предложат своите продукти в сайта с над 1 милион и 200 хиляди регистрирани потребители. Проектът OLX Ателие дава възможност на професионалисти и любители, които създават български дизайн, изкуство, бижута, мода и аксесуари за дома, да създадат безплатен профил в платформата с достъп до голяма база данни от купувачи. Всички, които се регистрират до 26 октомври, ще участват в конкурс, в който ще бъдат оценявани от посетителите на сайта и професионално жури. Най-добрите 20 ще спечелят по 1000 лева от общия награден фонд в размер на 20 000 лева в подкрепа на артистите. Финалистите ще бъдат обявени на специално събитие във Фабрика за градско изкуство в София на 4 ноември. Повече информация за конкурса може да откриете на OLX.BG. OLX.BG подкрепя българските творци.